Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер заяви, че Европа и Русия трябва отново да влязат във връзка и да оставят зад гръба си риториката от студената война. Моят приятел Владимир Путин, защото ние сме приятели дълги години, бе много неприятно засегнат от едно изречение, казано през 2014 година от тогавашния президент на Съединените щати Барак Обама, че Русия е само регионална сила, каза Юнкер, цитиран от Люсуар. Ако Русия не е нещо, то тя не е регионална сила. Трябва да се научим да говорим с руснаците на равна нога, очи в очи, разяснява председателя на Европейската комисия. Няма дневен ред на сигурността в Европа без Русия, заключава Юнкер. Представители на местните власти от областта Еврус и Егейските острови призоваха за спешни действия за справяне с нарастващите мигрантски потоци, съобщава Катимерини. Призивите, отправени пред парламентарна комисия в Атина, идват на фона на нарастване на броя на мигрантите, пристигащи през сухопътната граница с Турция. Кметът на град Орестиада Димитрис Мавридис определи Еврус като новия северно-егейски маршрут и предупреди, че ситуацията може да излезе извън контрол. Кметът на остров Самос Михалис Ангелополус, който представляваше петте егейски острова, където Гърция е изградила лагери за мигрантите, призова за действия за облегчаване на проблема с пренаселването. Учени откриха в Оманския залив мъртва зона по-голяма от Шотландия, четем във вестник Фигаро. Малкото съдържание на кислород в тази зона пречи на морския живот. Става въпрос за бедствие, което е по-голямо от предсказаното от климатичните модели. Арабско море, част от което е Оманския залив, е най-голямата мъртва зона в света, но досега никой не знаеше до каква степен ситуацията се е влошила, защото пиратството и конфликтите там пречеха да се съберат данни, заяви един от авторите на изследването Бастиен Квест от Университета на Източна Англия. Проучванията показват, че ситуацията е по-лоша, отколкото се предполагаше, и че мъртвата зона е голяма и продължава да се оголемява. Спорната руска плаваща атомна електроцентрала Академик Ломоносов беше пусната на вода и потегли на първото си пътуване по море, пише Комерсант. Тя беше изтеглена на буксир от Санкт-Петербургската корабостроителница, където беше построена. Ще бъде теглена на буксир в Балтийско море и край северната част на Норвегия до Мурманск, където реакторите ще бъдат заредени с гориво. Очаква се Академик Ломоносов да влезе в експлоатация до година край бреговете на Чукотка. Централата ще осигурява електричество за крайбрежен град и за петролни платформи. Проектът си навлече критиките на природозащитни групи. Greenpeace го определи като плаващ Чернобил. Инцидентът от петък вечерта пред джамия в британския град Бирмингам, при който двама младежи бяха блъснати от автомобил, е бил целенасочено нападение без връзка с тероризъм, информира вестник Таймс, като се позова на полицията. Шофьорът на автомобила е избягал от место произшествието. Ранените младежи са на възраст 17 и 19 години. Те са получили леки травми. Миналата година в Великобритания бяха извършени няколко атентата, отговорността за които пое Ислямска държава. През нощта на 18 срещу 19 юни 2017 година в Лондон автомобил се вряза в богомолци, излизащи от джамията Финсбъри парк. Атаката, при която загина един човек, беше вдъхновена от омраза срещу мюсюлманите.